Имах други идеи за видео тази седмица, обаче всичко се провали. Просто надявам това видео да стане като хората, защото е последния момент и сигурно няма да спа цяла вечер. Яу! Нека видим рецепта за макарони и фестивал макичи. Така, понеже кланчето, понеже Светозар няма никакво време днеска, защото в последния момент ми се обадиха, че има да свърши 15 работи точно за 2 дена. Имаме пътувания, имаме срещи и камерата пръска, слънцето реши, че трябва да изгори, всичко върви страхотно. Та, Светозар нямаше никаква идея днес какво да снима. Бях оставил всичко за четвъртък. Да имам някаква идея за видеото, да по някакъв начин, нали, да всичко да запиша и да обработя. Но, както казах, всичко се промени. Днес гледах едно старо видео на какави Ема Чемберлин. И какави сготви мак енд чиз, което е макарони с сирени и кашкавал и салата. И благодаря на слънцето, че точно там реши, че трябва да свети. Та, днес реших да пробвам именно тази прекрасна вечеря. Защото Светозар може да е един от най-големите и най-добри готвачи в целия свят с сертификат, но вечера до сега не е правил. И мога да ви кажа, че салата до сега не съм правил. Но, както е казал един много велик гений на този свят, Мечо Пух, за всичко си има първи път. И, относно, да изпуснем мигата, ще е хубаво, днес ще готвим именно това, каквото какави Ема беше направила, за да може да го тестваме, дали е хубаво. Отиваме в метро! Където мога да се легава на спокойствие, защото има точно никой по това време. Май. Имах други идеи за видео тази седмица, обаче всичко се провали. Просто надявам това видео да стане като хората, защото е в последния момент и сигурно няма да спа цяла вечер, защото трябва да го обработвам, за да може да го видите утре, т.е. днес, т.е. в момента като го гледате. Тъй всичко е много странна концепция. В моя магазин съм вече. И отиваме на пътешествие. Трябва да вземем продуктите. Добре, това не е много хубав енгъл. Трябва да вземем макарони, сол, пипер, бакър, желязо и сме готови с мак енд чиз. После имаме салата. Салата някаква трябва да вземем. Трябва да направим това пак с яу! Яу! Къде са макароните? Мога ли да знам? А това няма не стигне. 10 кг. Цълно яде. Няу! Няу! Сега, мляко, обаче преди това, ако помните от предното видео, трябва да свършим нещо по-важно. Приемам. Сигурно приех. Да, окей. Сега съм сигурно изтелил крей. Ай, милиони. Yes, бе! Взехме чедъра. Видях доктора ми за трите операции на ухото дитно. Мега готин. Каза ми, че махаме ухото следващия път. Добре, в момента трябва да вземем салата, което е най-трудната част, защото аз не знам как се прави салата. И моля ви, не ме убивайте в коментарите. Не знам как се режи даже. А, драконов плод. Добре, това нещо изглежда мега яко. Така. Добре дошли в кухнята на Зарко Раев отново. Нека видим рецепта за макарони и
кашкавал, мак енд чиз, не знам. Така, намерихме на колегата Тодс Кичен. Колега, едва ли разбираш български, но здрасти. Ще използваме рецептата днес. Между другото всички линкове са долу в описанието. Okay, so we've got a pot of boiling hot water on the stove. Now the first thing we're going to do is we're going to cook our pasta. Now, you want to cook it till it's al dente. Добре, първо пастата. Пастата е 500 грама. На нас не трябва 500 грама. Какво трябва да направим? Какви са стъпките? Добре, защо няма опътване? Опътване на мен не трябва. Аз съм професионалист. Окей. Окей. Не забравяйте да си измиете ръцете преди да започнете да готвите. Това е най-главното правило в всяка една кухня и всеки един готвач го знае. Сложихме водата, слагаме на купона. И трябва да измерим 200. Да, 200 грама макарони. Нямам къде да ги измеря, защото ще използвам чашката от Jumbo. Аз съм професионалист. Между другото, тази чашка ми е една от любимите. Трябва да ги сложим, когато започнем да бри водата. Извинявам се обаче, днес светлината е малко така тъмничко, но просто в момента, както казах в началото на видеото, в последния момент трябва да снимам видео, за да може вие да имате нещо да гледате в петък, защото съм обещал, че качвам всеки петък и вторник. Нямам търпение да пробвам дръпневия плод. Which is not too much, so it's not too hard, not too soft. But it should take roughly about 10 minutes, give or take. So just check it around the 8 minute mark and so forth. Добре, значи, като започнем да ври, трябва 8 минути да се сваряват. Next to toy pot on medium heat, we're going to place in our butter. And we're just going to let this melt down. Okay, now the butter is melted, we're going to pour in our milk. Добре, значи трябва да разтопим маслото. Трябва да сложим маслото, което е 50 грама. 46. 50. Сега обаче само ще разменим котлоните. Сложим това тук и сипваме маслото. Понеже започна да бри, и сипваме пастата и всичко е точно. Добре, маслото е готово. Трябва да сложим 350 мл. Окей, okay. Следващата стъпка. Then we're gonna put in our all-purpose flour. Добре. Ще да кажа, че май нямам брашно, ама помня от миналия път, където правихме орео, домашно орео. Ако не сте гледали видеото, моля го отидете да го видите. Това нещо, защо се надигна така? А така ли трябваше да стане? Две лъжици брашно. Обаче не мога да разбера защо една постоянно се надига. А, да. Защото съм объркал котлоните. Опс. Една, две. Окей. Then I'm just gonna whisk that through till the flour is completely dissolved. Добре, трябва да го разбъркам. Само че това нещо не се разбърква. Не знам защо. А, не, не, разтваря се. Има някакъв шанс да се развали умнако сега, като го... Варя. Добре, разтворихме маслото. Пашното. Okay, now that the flour is dissolved, what we're going to do now is just going to keep on mixing this until it comes to a boil. Once it comes to a boil, we're just going to turn it straight down to a simmer. Okay, so I've lowered the temperature and it is now simmering away. So we're just going to keep on stirring this just for 2 minutes. And after that 2 minutes, we're going to take it straight off the heat. Добре, когато е започнало да се вари, т.е. да започва да има балончета, трябва да го намалим, да намалят балончетата и да продължим да го бъркаме за 2 минути. Какво правите ви иначе? Как сте? Живота как е? За тия от вас, които са били на матури тази седмица, надявам се всичко да е минало както трябва. Желаем ви успех. За тези, които искат да ходят да учат някъде и да ви приемат там, където искате да отидете. За тези, които нямат планове да учат, а имат планове да бачкат, надявам се да вадите парички. Между другото, още не мога да асимилирам как стигнахме 10 000 абоната. Още ми е много странно. И в момента получавам супер напомпването в предмишниците. Интересно ми е, дали... Окей, okay. Това мирише на мляко. А, 2 минути ми нахръстя долу. Спагетоните са почти готови. Okay, so I'll just take them off the stove, so I thought we're just gonna add in our cheese.
and it's going to mix this through just until the cheese is well melted and it's nicely combined. Добре. Значи, трябва да спрем това и да сложим чедъра. Какво? Ножа? Да, знам, много е мъжествен. Какво да направи? Това между другото не го прави, защото може да се наръгате така. Всъщност, колко трябваше да сложим? Така. Тук игнорирайте го това, без това нещо. Сложихме макароните с всичко друго, сложихме и 150 грама от чедъра и всичко със смеси. Страхотен звук. Без базик имам големи очаквания за мак енд чиза, обаче ще видим след малко. Така, сега най-трудната част, салатата. Никаква идея как да се нарежа айсберга. По принцип аз съм от тия хора, където харесвам само краставица и лимон и това ми е достатъчно. Ама днеска викам, че сме по-фенс. Доколкото знам, трябва да се измият листата, май, нали? Моля да отговорите. Колкото до предното видео, за това, където оставям човека пред мен да избере каква храна да ям. Писаха някакви, приличаш на някакъв си там друг фитнес ютубър и някакви други. В смисъл, сравняваха ма хората и искам да ви кажа, че нито едно от имената не гледам. Лично аз видеото го видях от Jeffree Star, от Ryland, от Trisha Paytas и мисля, че още от един човек от Face Rug. Да, видях го от тях и исках аз да го пробвам това нещо. Дали е копиране или не, не смятам, че е копиране. Това е просто тренд, по който аз исках да пробвам какво е. Исках да видя какво е усещането някой друг човек да ти избере какво да ядеш. Аз си го направих по мой собствен начин, интерпретирах си го по мой собствен начин. И за радост голяма част от вас го забелязах, но имаше няколко коментара, които го казваха това, че съм копирал и си кой. Не харесвам да копирам хората. Би трябвало да сте го забелязали вече това нещо. Така, трябва да измием всичко. Никаква идея как да ги нарежат. Ама никаква идея. Май, о, паднаха половината. Режа ги така, абсолютно никаква идея. Дали така се реже салата. Но, ей, аз ще ям. Няма друг да яде, смисъл ще ви дам на вас, ако искате. Страхотно. Прекрасно. Между другото не знам за вас, но аз обожавам таратора, обожавам айриан. В смисъл, наравно, в смисъл много хора знам, че харесват да пият вода с яденето им. Аз лично не понасям да пия вода с каквото и да е ядене. В смисъл, харесвам да пия вода, но само да пия вода без да ям между другото. Харесвам да си пия айриан, таратор, кола, пепси, фанта. Сега трябва да разбъркаме салатата. Ще го направя с ръце, защото аз ще ям. Отиваме към масата. Салатата. Драконовия плод. И макароните. Страхотен звук. Уникален звук. И сте мак бъргалката. Добре. Да. Ами, момента на истината, който иска да се взима, това, е, това са деликатесите днес. Силно се надявам да съм го направил както трябва. Да. Това е мега яко. И не очаквах да го направя, без базик. Знам, че съм... Знам, че е мега лесно това да сложиш едно в друго няколко неща, но... Не очаквах да го направя. Това сигурно се е залко готви втория успешен епизод. Добре, нека пробваме салатата. Какво? Салата просто. Въпросът е следния. Спрямо драконовия плод, дали ще е вкусен или няма да е вкусен. Наистина ми е интересно, до сега само съм гледал ютубъри как го ядат и наистина бих искал да знам дали е вкусен. И затова нека го разрежем. Добре, момента на истината. Направо го разрязвам по средата. Или, да, по средата.
Вау, аз очаквах да е по-твърд. Еха, какво... Това е мега странно това. Това изглежда вкусно, без бъзик. Ще взема лъжица. Това е мега якото, не знам как го направих. Ами, на здраве. Още веднъж. Има малко вкус на манго и това е. Ами, това е днескашното видео. Надявам се да ви е харесало видеото. Още един път се извинявам за това, че днес всичко може би беше по-бързо. Просто наистина бързам да изкарвам това видео, защото трябва да го имате утре. Така че ако го гледате, значи съм успял да го кача. Ако ви е харесало видеото, знаете как може да ме подкрепите. Натиснете лайк, абонирайте се долу. Не знам как стигнахме 10 000 абоната. Още ми е странно. Още не искам да асимилирам колко много хора са това, но съм ви изключително благодарен. И да, това беше петът с Зарко. Така че, до следващото видео. Пис! Не знам как да я наместя тази камера. Ма, я държа. Не спазваш особо. Аз как ще събера вътре? Ш**. Дай назад.